Здравейте! Днешното видео е за тази красива еластична плетка, която е с добра плътност, красиво изглежда, необичайно и плетенето е голямо удоволствие. Ще разберете какво имам предвид. Да започваме. Плетката се състои от 4 бримки и 2 реда. Започваме от първия ред. Сваляме крайната бримка и плетем една опакова, след което плетем 3 лицеви последния начин. Една лицева, първата е лицева, следващите две също са лицеви, но се изплита първо втората, като се влезе по този начин в нея, след това първата и тогава се пускат двете. Опакова, лицева, лицева, лицева. Не е сложно, но става красиво. Опакова, лицева, втората лицева, първата лицева, опакова, лицева, първата лицева, втората лицева. По този начин ги кръстосваме, без да ги сваляме от шиша. Опакова, лицева, втората лицева, първата лицева, опакова, крайната бримка, лицева за задната стена. Обръщаме от опаковата страна, плетем аналогично като на лицевата страна. Лицева, следват 3 опакови бримки. Една опакова обикновена и следващите трябва да ги кръстосаме. Затова влизаме в първата по този начин и изплитаме, конеца излиза от задната страна. Втората изплитаме обикновено. Пак лицева, опак, опака, опак, лицева, опак, опака, опак. И така до края на реда. Това беше за днес. Надявам се тези така хармонично преплетени вертикални пътечки да ви вдъхновят да започнете зимното плетене, така характерно за нашия регион. Очаквайте видеята ми за други такива плътни плетки, подходящи за зимния сезон, плейлист, зимни шапки. И плетете, защото плетенето е активност, която ще ви даде спокойствие, увереност и здраве. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!